Тук наблюдаваме сега котка, която се мъчи да хване гълъби. Давай, котка, давай. Вижте само как е залегнала. Гледа към гълъбите. Ще ги хване ли? Давай, котка. Гледайте само колко застрашено ги гледа. Доближили сме до нея максимално, тя се обръща. И тя тръгва! Обаче гълъбите усещат. Гълъбите избягаха. И котката остава гладна. В този случай котката нямаше никакъв късмет срещу тези гълъби и се оттегля. Горката котка оттегля се. Не можа да хване тези гълъби и сега се чуди какво да прави. Но тя не се предава, намира си нещо, почва да рови. От това чудо на природа, но тя се страхува да ни покаже какво иска да изрови. Котката иска да рови. О, какво нещо. Тази котка е магическа. Погледнете, толкова интересно. Чак се насира от кеф. Буквално се насира от